И сега обратно към нашите ширини с нашите избори и това, което ще коментираме в следващите минути. Приносен смисъл, буквално. Да, нашите избори. Нека да погледнем към времените резултати, почти вече на финала на нашето предаване. Питаме ви, уважаеми зрители, ще гласувате ли на изборите? 80% отговарят с да. Хора с вкус, с висока обществена политическа култура, с високо развито чувство за граждански национален дълг. Това са нашите зрители. Зрителите на деня започва. Не представителна извадка, де да беше така и в представителната, за която ще говорим в следващите минути, 80% наистина да гласуват. Яница Петкова е в нашето студио от ГАЛАП. Ще коментираме данните на последното изследване. Първо, добро утро. Добро утро. Но сега законът ни задължава да прочетем следната информация. Това изследване е проведено между 29 май и 4 юни. Сред 1003 души. Поръчено е от Българското национално радио. Използване метода лице в лице с помощта на таблети. Двустепенна гнездова извадка е представителна за пълнолетното население на нашата страна. Отклонение от до 3,1%. И сега предлагам да се насочим към това, което ни показвате. Какво показват данните ви, госпожо Петкова? Първо за избирателната активност. Това, което очакваме като избирателна активност, общо взето е в рамките на това, с което вече сме свикнали. Няма да е 80%. Няма да е 80%. Около 40,8 от запитаните респонденти са заявили, че ще гласуват на изборите за Народно събрание. Да речем, ако сравним избирателната активност на последните избори за Народно събрание, беше 40,6, т.е. горе-долу в рамките на същото. Що се отнася до изборите за Европейски парламент, малко по-ниска активност, 38,1, но пък ако я сравним с изборите за Европейски парламент 2019 година, тогава около 32%. От българските господаватели. Да насочим директно погледа към нагласите, защото това, което виждат зрителите ни в настоящия момент, моментната снимка. Да, това са партиите, само да кажем, че 3,1% все пак твърдо намерение да не подкрепят никого, което също се заслужава своя коментар, защото доближава 4% бариера, за която си говорихме, че винаги има представителство на не подкрепям никого като партия. Но хайде към реалните партии, които имат шанс да влязат в 50-я парламент, да насочим вниманието си. Да, самата кампания, тъй като ако сравним сегашното проучване с това, което имаше в началото на кампанията, като че ли не е имала голям ефект върху нагласите по отношение на подкрепата за различните партии. Всъщност това, което се оказва, наистина имаме една водеща партия, първа, която със сигурност ще запази първото си място и между нея и който и да е потенциалния втори има около 10 пункта разлика. Оттам нататък състезанието наистина ще е за второто място, като три са формациите с много близка разлика помежду си. При тази, извинявайте, че прекъсвам, при това максимално стандартно отклонение, може ли да означава, че да не се концентрираме тук върху номерата им. Всяка може да бъде втора, трета или четвърта измежду тези, които сте поставили. Абсолютно всяка може да бъде втора, трета или четвърта, като определящото от една страна ще е избирателната активност, а от друга страна нещо, което е много трудно да бъде хванато от социологически изследвания, именно защото те са моментна картина на електоралните нагласи, не прогноза, а именно тези избиратели, които решават в последният момент. А има един голям процент от избирателите, които решават последната седмица преди изборите, дори в деня на изборите, дали въобще ще отидат да гласуват и за кого ще гласуват. Мобилизационен потенциал в крайна сметка на формациите. Около бариерата също доста интересно. Точно така, има така немалък шанс около бариерата. От гледна точка на това, което вече споменах последните няколко дни, които са решаващи наистина и по време на кампанията, и самият ден за размисъл. Това, което отчита нашето изследване, наистина, да речем Солидарна България, която се заяви като проект в самото начало на тази кампания, 3,1% според нашите последни резултати, т.е. би могла да има такъв шанс. Синя България 2,8%. Много е малка разликата между двете партии, всяка от тях има своят шанс. И има и така една групичка партии, които се колебаят около подкрепа 1%, което е важно все пак от гледна точка на получаване на субсидия. Отново много трудно да говорим за подкрепа, но със сигурност ще изиграят доста сериозна роля, дори от гледна точка на разпокъсване на подкрепа от страна на партии, които досега имаха представителство в Народното събрание.
Добре, кое главно може да размести тези позиции, които видяхме до момента? Онези, които не са решили за кого да гласуват и са големия резерв, или високата избирателна активност, която пък ще попречи на купения вод и манипулации, ако има такива? Високата избирателна активност е основното средство, което пречи на такъв тип дейности и злоупотреби. И двете неща са еднакво решаващи, те са взаимно свързани. Дали ще има по-висока избирателна подкрепа и съответно тези хора, които ще решават в последния момент. Защото те ще решават не само за кого ще гласуват, но дали ще гласуват въобще. От тази гледна точка, наистина, мобилизационната способност от страна на самите политически партии, които така не проведоха най-активната си кампания. Нито от гледна точка на теми, нито от гледна точка на политически и медийни участия или комуникации с избирателите. Това ще е решаващо наистина и това ще определя борбата между тези много близки помежду си три политически формации, борещи се за второто място. Още една графика би трябвало да имаме с колегите. Може би да я покажем, за да концентрираме вниманието си и да обсъдим и другите данни в това направление. В крайна сметка виждаме наистина много сложна картина по всички, по целия спектър на националните избори. Европейските избори. Картината не е много по-различна от това, което коментирахме тук, що за национални избори. Всъщност европейските избори, участието в тях наистина се влияе от националния политически дебат. И макар, че те са редовни, до голяма степен това, което очакваме като избирателна активност, е именно малко по-висока от тази през 2019-та, като че ли е резултат на факта, че ги провеждаме заедно с предсрочни парламентарни избори. Европейската тема сама по себе си някак се позагуби. Но тук прага, извинявайте за представителство, е по-висок. Да, по-висок това има значение. Като наистина, въпреки това, отново 6 формации имат възможност да вкарат евродепутат. По-висок праг, но не очакваме и различни формации, които да влязат в Народното събрание. В Европейския парламент. Общо взето структурата на подредбата на подкрепата за политическите партии не е различна. Отново ще имаме състезание между тези три, които се борят за второто място. Ще има промяна, естествено, в броя на евродепутатите, които партиите, които сега имат такива, ще вкарат. Ще има най-вероятно и нови такива. Но разлика между това, което регистрираме за вод за Народно събрание, т.е. националния вод и вод за европейски избори, като че ли не се отчита. Но може би тук да кажем, че не е толкова важна сякаш борбата за второ, трето и четвърто. Няма такава символика като за национален парламент, тъй като ще има пратят символика край на кращата, в националния дебат обаче. Но може да пратят един и същ брой европейски точно представители, 17 човека, толкова трябва да се разделят партиите за европейски парламент, които се борят. Благодарим ви. Само още нещо да кажем и това вече го казваме от лично качество, защото... Гласувайте в неделя. Да. Това искам да кажа, че всичко си зависи от нас, защото тук често чуваме как някой призовал от ефира, че нямало смисъл, че то имало и други избори, те се готвили и така нататък. Никой не знае какво ни предстои. Виждаме, че нещата се случват по един много интересен начин в последните няколко месеца в нашата страна. Да, наистина всичко зависи от нас. И дали тези 40% ще се осъществят или нашите 80% в анкетата ни, в крайна сметка зависи от нас. Яница Петкова от Галъп. Благодарим ви за разговора, новини и още един разговор с още много интересни данни. Гледайте ни и след 9.